Диди, за първи учебен ден ли се готвиш? Не, отивам да боядисвам в нас. Имам си раница, спрей пак от Вагнер. Много е специална, защото всъщност е много удобна, няма кабели, нищо не виси. Побира 4,7 литра боя и всъщност идва даже включен комплект директно зарядно и батерия на Bosch. И понеже имам още батерии на Bosch, аз всъщност мога да си боядисвам цял ден. С една батерия на Bosch пълним 2 резервоара, можем да изпръскаме и след това слагаме батерията да се зарежда, слагаме следващата батерия, идва си включен пистолет, включен маркуч и е много лесна за работа. Става дори за финни покрития, за сачаци, за лакове. Тя всъщност идва с дюза Fine Finish на Вагнер, която е точно за финни покрития, но като цяло става и за боядисване с интериорни бои, че даже и с екстериорни ще издържи. Много ми харесва и затова си взимам една. Има си даже да не ми се свлича тук като на децата.